Димитър Димитров е председател на производствено-потребително обслужваща кооперация Земя 93, която се намира в свищовското село Александрово. За мен държавата не е майка, а мащеха, бяха думите на Димитров. Ето и какво го кара да изрича тези думи. От 5 години, специално ние от 2007 сме членове на Европейския съюз, но от 5 години ние нямаме национални доплащания. От 5 години ставката за връщането на акциза не се възстановява. Като земеделски производители в Европейския съюз, нашите преговарящи са сключили с най-низки субсидии, вземаме ни. И парадоксът е, че единствено в България тия субсидии, които са помощи в помощ на българското земеделие, те ни се облагат в данък. Това е безобразие. За мен държавата не е майка, а мащеха. Според Димитров, държавата не обръща внимание на дребния и среден земеделец, а на големите латифундисти. Ще ви дам един пример. Октопод Инвест Холдинг, за който аз се гордея, че съм първият председател, който ги е изгонял от село Александрово, защото те бяха арендували земята до 2003 година, обработват над 2,5 милиона декара земя, от които 700 милиона тяхна собствена. Можете да си представите 700 хиляди декара, това са Свищовска община, два пъти, с селата и с града. Защо няма, при положение, че закона за земеделските земи е променен над 86 пъти, защо няма горна граница и долна таван на земеделските земи? Не може да се постави една граница от 1000 декара за физически лица до 5000 декара за арендатори, до 15 000 декара за сдружения и до 20 000 декара за кооперации. Аз, като земеделски производител, мога да го потвърдя и да го докажа, че повече от 20 000 декара една фирма не може да контролира, защото няма как да се обработват. А пък има фирми с по 100, 200, с по 500 хиляди декара. Има лица, физически лица, които притежават над 100 хиляди декара земя, по 20, по 30, по 50 хиляди декара земя. Как ги обработват? Как ги обработват? Ги с големи машини, които Европейския съюз ни дава пари, замени по логиката, че дава пари да си оборудваме нашия машинен парк, а то става така, че Европейския съюз дава пари, те ги източват големите, защото те са свързани лица. Ще видите примерно след 2020 година, когато се спрат субсидиите, колко земеделски производители ще има. Тогава ще се разберат кои са истинските земеделци. След 2007 година, като влезе в Европейския съюз, влязоха много фалшиви земеделци, влязоха много строителни предприемачи, които бяха по морето, замързиха си обектите, дали няма так 16, дали не са до изкаране на хотелите и палатите, които ги строят там, и се върнаха в земеделието, защото знаят, че в земеделието през последните 10-15 години ще има най-много пари. А те не правят никакво земеделие. Например, казвам за Октопод Инвест Холдинг, един работник при тях обработва над 5000 декара земя, един тракторист, а при мен 3200 декара 17 работника. Ние развиваме и животновъдство. Много лесно може да се направи, нашите политици не искат да го направят. Димитров е възмутен и от друго нещо, и то е, че за първи път субсидиите, които получават производителите, са разделени на 3 транша. А получихте ли субсидиите? Това е още един болен проблем. За първи път от 13 години, от 2007 година, откъде сме почнали да получаваме европейски субсидии, за първи път ни ги делят на 3 транша. Винаги сме ги вземали най-късно до началото на април, след като си платим данъци. Те пак от нас ги вземат. Но сега стана така, че специално аз като кооперация съм получил по 16 лева и 20 стотинки на декар, а трябва да получа по 30 лева. Другите близо 14 лева ще ми ги дадат на 2 транша. И до момента не съм получил и цент, и грош, освен тия 16 лева и 20 стотинки. И ми е чудно как нашите ръководители ще искат от нас да бъдем точни и по принцип ние кооперациите винаги сме били точни и изранни. По нас могат да се сверяват всички частници и часовниците, защото при нас няма открит ДДС, ние сме регистрирани по ДДС, няма ни платен данък, при нас проверяват инспекциите по труда. Ние
купуваме дрехи, сме задължени да купим работно облекло на нашите работници. По закона на Кодекса на труда ние сме длъжни да им осигурим стая за почивка и им осигуряваме тази почивка. Сменници, не повече от 8 часов работен ден. Това го няма никъде по света и специално в земеделието. Земеделието е ден, година храни. Не случайно поета е казал: сей земеделец от днес му е времето. Ни не засеем ли днеска, ние няма да поженим. И ми е болно. Болно ми като българин, като човек. Разговаряхме и с други председатели на кооперации, които са съгласни с всяка една дума, която Димитров изрече пред камерата на Свищов Нюс.